Джуров, не става ли много калорийно? Как аз? Аз от калории много се притеснявам. Вие, слушайте, значи, следвайте се там нискокалоричните храни. Тези вени не се поддържат с ниски калории. И тук се вижда вече, това е залавното место на бицепса към рамото. На дясната ръка, вената. Ония ден си ги видях, те влизат, не знам, някой знае ли? Поред мен тази вена влиза тук някъде и слиза надолу към белите дробове. Нискокалорична храна викам трябва да ям. Толкова сте заблудени, не е истина. Ма не е ваша вината. И вие имате вина за това, че не знаете. Ма главната вина е на всички шматки гурута, където ви забаламосват главите. И аз съм единствен тук, където ви показва истинско ядене. Въпреки че сега има много въглехидрат. Не ти трябва въглехидрат, ама така се случиха обстоятелствата. Викат много калорично било. Значи ям мега калорична храна. За 5 седмици тренировки. На 72 кг паднах, сега съм да речем 74. 5 седмични тренировки ям мега калорична храна. Винаги съм ял мега калорична храна. И винаги вените са ми били огромни. Все още вените се развиват, защото съм на 5 седмична тренировка. А вие, докато се храните с нискокалорична храна, се дебелеете. Как става това нещо? Аре, дайте ми един логичен отговор. Все добавки ви продават, все химии достигате, там де се до химия стигате и накрая без химия си, нали знаеш, микроб.